Приятели, здравейте! Аз съм инструктор Мариана Болигер и днес ще работим за пълнолунието, което настъпи в 12:56. Преди 5 минути при вас е настъпило. При мен е първа, тъй като съм с 1 час назад от вас. Така, гледам какво виждате. Това е мандалата на героя, която правихме последния път. И сега започваме с пълнолуние. Ще работим по първи алгоритъм, базов алгоритъм, ползвател, там където има катарзиси на различни теми. Катарзис, това е освобождаване от негативна енергия, от успокоение на нервна система, ансия и така нататък. Там се правят такива катарзисчета. И първо пишете тема пълнолуние или свърляне на негативна енергия. Както искате, така напишете си в активацията. Първа е тема, пълнолуние, активация и започваме след малко. Чакам ви да си приготвите материалите, да влезе някой. И това пълнолуние е доста опасно според астрологията. Ще има земетресения в Турция, очакват се земетресения дори и в България. Земята почва да се люлее, второто пришествие настъпва, знаете много добре. И аз като гледах линията на земетресенията вчера, които подали Адриана Бодей, обхващат малко Азия, Турция и надолу, даже аз така като погледнах долу-горе към Израел отиват, може би в по-леки форми. България се засяга също линията на земетресенията. Не знам, казаха, че Скорпион, в Скорпион е луната, Скорпион е смърт, но и прераждане, освобождаване на стари мисли, освобождаване на старото, пускане на старото и на негово място да дойде нещо позитивно, нещо ново. Зато и съм решила да работим с катарзиси. Така, поставям си телефона тук, да виждам какво виждате. И започваме. Вземете си едно химикалче. Аз знам, че хората го гледат повече на запис, така че не се притеснявам. Пишем първо тема. 1-0. Пълнолуние. Това се учи. Точките се учат първи алгоритъм. Пълнолуние. Активация. Разпръснато. Знаете, че ги пишем. Старт. За 1 минутка. Помислете си от какво искате да се освободите.
Пишете, имате време. Помислете си върху думите, какво искате да се освободите. Напишете това, което е действително, защото нейрографика работи. Да не изхвърлите някой човек от живота си, после да съжалявате за него. Затова много умно работете с тази нейрографика. Тя действа. Изпитала съм на собствен гръб. Така че умната и с изхвърлянето, какво ще си пожелаете, какво ще направите. Стоп. Сега си ги отцветете, ако искате. Така е новостта. Отцветяваме. Сега да видим, тук нещо обърках аз. И започваме. Днеска оранжевото хващам, какво да направя. Така. Преминаваме към втората точка, която е композиция. В композицията вземете си един фломастер, който е М-ка. С него ще направим катарзисата. Как се прави катарзис? Като вдишате дълбоко и издишате, и при издишване правите този катарзис. Аз сега ще ви покажа, изчакайте мене. И си го намислете за какво е, какво искате да изхвърлите, дали някой порок, който имате алкохол, дрога, инат, злоба, страх, атаки, дипанико и така нататък. Напишете, направете го него. Вдишвам дълбоко, поставям химикала така и при издишването правя една малка драсканица. Така, даже той пусна доста. Правя още една. Примерно това ми е страха. Изпитвам страх. Изпитвам някакъв блокаж. Изпитвам нещо друго. И така си правите за всяко едно нещо, което си помислите, го изхвърляте на този лист. Пускаме нейрографични линии. Спускаме нейрографични линии. Тези катарзиси не трябва да се виждат, не трябва да съществуват. Затова ние ги пускаме в Вселената. Преобразуват в нещо добро, позитивно и виждате, че лека по лека тези катарзичета изчезват. Те се сливат с социума, с всичко и изчезват. Така. Насичихме полето с нейрографични линии. И сега идва момента на окръглянето, трета точка. Какво нещо? Има някаква сянка, може би чека да дръпна предето. По-добре ли ще стане? Те слънца.
Така. И сега направихме катарзисите, сляхме ги с социума, пуснахме ги в Вселената, да се преобразуват нещо хубаво, да се върнат при нас. И сега е момента на окръглянето на всичко това. Започвам с окръгляне. Как се окръгля? Ето сега ще ви покажа. Погледнете, тук правя една дъгичка. Една дъгичка. И минавате по линийката. Една дъгичка, една дъгичка. Това е един много важен процес, защото нашия мозък не възприема остротите. Остротите са конфликт. Затова ние гледаме да ги премахнем, за да мине всичко хармонично, мелодично. Ето ти го махам цялото. Виждате, че тук е станало някакво притрупване. Ъгълчетата ги примахвам. Тук пак се е получило някакво струпване. Минавате по линиите. Аз не минавам този път, защото фломастера ми е много тънък и няма да има полза. Може би трябва да вземам по-дебелия. И това е първи алгоритъм, базово ниво ползвател. Той е най-важният, всъщност, да започнете да рисувате, който естествено има такова желание. Там се учат точките, стъпките. Това е нашата основа за построим една къща. Без основа къщата пада, затова това нещо е най-важно за да се изучи в началото, който иска да учи нейрографика. Нейрографиката е много силна материя. Наистина, тук се получават, има резултати. Има много резултати. Внимавайте, казах ви какво си пожелавате, защото знаете, че Вселената всичко чува и се връща като бумеранг отгоре ви. Така че и тук трябва да бъдем внимателни, не можем да бъдем безотговорни. Нашата нейрографика е голяма отговорност към самите себе си, защото ние работим най-вече за себе си. За други хора работим, но чрез нас. Не може да се работи, примерно казваш, сина ми е болен, аз ще работя за него. Ами не става. Чрез нас. Чрез нас. Вие получавате в базово ниво ползвател, ако се запишете, изучавате точно тези катарзиси, те са няколко, 5 мисля, че бяха общо. И взимате документ, сертификат за ползвател и може да ги ползвате само за лична употреба. Не може да ги преподавате. Забелязах, че много хора специалисти преподават. Нямат право да преподават, доколкото ми е известно. Тук малко се получава недоразумение. Във Варна имам една позната, която даже прави събирания с хора. Това е против нашата етика. Така,
Продължавам надолу, което така леко окръглям, заоблям. Всъщност не мислете, че се слага едно кръстче, а иде едно кръгче, слагат се дъгички, за да стане хармонично, а не кръгче, защото окръгляне, хората мислят, че правим едно кръгче, но ако направите едно кръгче, ще видите, че се получават много ъгли. Така че ние не правим тези окръгляния с кръгче, а с дъгичка или усмивчица, както се казва. Минава се по линейката. Така, тук се получи някакво струпване на линии. Трябва да ги оформя. Да видим какво стана. Тук цялото ще го запълня. Ей така. И тук едно кръгче ще направя и ъгличе ще ги запълня. Ето така. Има някой път сложно за окръгляне. Хубаво е в началото да работите с по-дебели фломастери. Даже в първото базово ниво се работи с много текст маркери. Ако искате, свиквайте. На мен ми беше определено трудно с текст маркери да работя за отцветяване. Аз съм свикнала с моливи от край време. И като ми беше задължително да отцветявам с текст маркери, ми беше трудно. Така. Оглеждате, преминавате нататъка. Ето, дъгичка, дъгичка. И преминавам по линийката. Окръглям, минавам по линийката. Окръглям, минавам по линийката. Окръглям, минавам по линийката и така нататък. Може да ги повторите колкото си искате пъти, да почувствате за вашата нейрографика. Така. Работим и също с 3D фломастери по-нататък. Така че ако искате с тънки да правите линейки, направете. Ето виждате, че моите катаржичета вече не се виждат. Сляха се с социума, както казваме ние. Така. И преминаваме към следващата точка. Интеграция. Интеграцията всъщност я направихме. Правим архетипиране. Тук ще работя на потоци. Поток значи в един цвет няколко фигури. Започвам с червено. То ме резонира най-много. Ето това е поток, когато вземеш една фигура и я минеш от край до край. Минеш я от край до край. Ето това се казва поток. Аз забелязах, затова по време на архетипиране се забелязат ъгълчета. Забелязах вече на ъгълче. Ето е тук, не съм го правила. Добре.
Така. Това е един поток. Взимам следващия цвят. Правя си друг поток. Избирам си къде да бъде. Така. Ето и така. Виждате ли? Правя от край до край този поток. Даже и тук, и тук, и тук. Тук правилото е 2 и повече фигури в един цвят. Не забравяйте. Така. Преминавам към и тук ще оставя малко бяло по средата, да диша рисунката. Взимам зеления. Правя си един зелен, да кажем поток. И този зеления поток, тук трябваше неща да го продължа. Имаме два начина. Или трябва да прекъсна фигурата, или да продължа до край. Взимам любимото ми жълто, но тук виждате, че направих една грешка. Остана една фигура самотна и за да не е самотна, аз веднага я прекъсвам и правя две фигури. Виждате ли? Две фигури направих. Тук са две фигури. Тук са няколко фигури в бяло. И сега взимам жълтото. Да си направя един жълт поток. Ето така. Да. Може да направим знамето. Бяло, зелена, червена накрая. Така. Приключих и с тази точка. Типиране. Линии на полето. Връзка с създателя. Взимате си един по-дебел фломастер. L. И си правите линии на полето. Връзка с създателя. Така. Не трябва да са успоредни, не трябва да са перпендикулярни. За нашата задачка. Ето тук ги повтарям, защото тук се получиха някакви линейки. Така, ето тази минавам. Не е успоредна, не е перпендикулярна. Оглеждаме за ъгълчета. Така, с по-тънкия формат стринете. Тази интересна фигура ще ми бъде като фиксация. Отговор на моята тема. Любов. И сега оглеждане за ъгълчета още веднъж. И така днеска трябва да го почувствате това нещо. Освободихте тялото от негативна енергия, от много импланти, да не казвам и вампири, и духове. Знаете, че ги има всякакви на нашата земя. Който вярва, вярва, който не вярва, Бог да иде. И това е положението, защото ги има.
Всичко има на нашата планета Земя. Всичко по-малко. Аз мога да си повтарям до утре сутринта, чакай да се спра. Да разделям, да оправям, да много обичам. Така. Забележете някоя фигура да не е останала самотна. Тук има две оранжеви, тук имам оранжево, защото по време на линии на полето и на фиксацията, може да, ето тук може да сме отделили малко фигурките, да са останали самотни, затова ги огледайте много добре. Да няма някоя фигурка отсветена, само самотна, но тук виждам, че са две фигурки, тук са повече, така че съм спокойна. И преминаваме към стилизация. Това значи да доведем рисунката до вид, който харесва на нас самите, да се отдъхнем, да си помислим по темата, да видим дали сме почувствали някакво облегчение от цялата тази работа, която извършихме до сега. Трябва да я вършите с чувство, не автоматично. Нашите рисунки не са някои така автоматични рисунки. Географиката е силна наука, много. Затова внимавайте. Казах ви още веднъж. С нея какво си пожелавате, какво изхвърляте от живота си. Да не изхвърляте нещо, което после ще ви потрябва. Защото една учителка, като карах при нея, разправяше един случай за една жена, дето искала да се... Не можела да каже на приятел да се махне. Искала да го махне, ма не искала тях да му каже и рисува, за да си го примахне от живота си. И изведнъж той решава да се тръгне и тя почва да реве подир него. Ама иска да го махне, не иска да го махне. Зато и трябва да се помислите, искате или не искате ли да ме махате нещо от живота си. Защото искате да го махнете някой от живота си, Вселената чува и го случва. Щом искате си го задържите, махите, не рисувайте, за да го махате. Да. Че при тази жена така се получи. Реве да го маха, после не ще да го маха. Защото ще да бъде самотна, не била си намерила още друг. Ма как изведнъж така станало? Боже, ми сега какво ще правя? Какво ще правиш? Преди да искаш нещо от Вселената, мисли де. Не може да иска да го махнеш и после да ревеш за него.
Ето направихме малко стилизация. Остана с жълтото да направим стилизацията. Да не влизаме синьо и жълто, защото знаете, че става зелено. Така малко. И нашата нейрографика е готова. Да се надяваме, че съм била полезна. Внимавайте, хора, с какво си пожелавате, какво изхвърляте, какво правите, защото нашите нейрографики наистина помагат. Ако не с един път стрипате, ще стане това, което желаете. Ако работите за изхвърляне на партньорства и това, и онова, и бизнеси, внимавайте какво си пожелавате. И така, от мен е един прекрасен ден. 8 точка ще се направите във вас. Това са писане на още една минутка думи за бисер от морето да изкарате. Точка 2.0 е равно на 1.0. Това ще го научите базово ниво ползвател, който ни му стана ясно да се запише за курса. При мен е 200 лева на запис с лично свободно време ще работите. Благодаря за вниманието. Прекрасен ден!